Здравейте, в днешния епизод ще направя клип на League of Legends и Лелия бот, игра като танк. Сега гледаме, че миньоните се спълнаха. Играя пак от чужда регистрация, гледаме, че руните са професионално наредени и те взимат First Blood всъщност от Алистър. И сега ще го прави дълото, не дълото. Трябваше да играх до руник. Но не би и по това. Чули бе? Кой? Като плея по Gangplank. Добре. Ами кой ще плея прави? Ма трябва ми трети лево. Мен ми трябва и на мен трети. Абе, аз пък трети. Втори лево се включим втора. Трета си... Абе... майко, ако бях ме включил. Аз сега трябва да се дигна стъна след малко. Оп. Tons of damage. Абе, то си мисля, че... Колби, ако нямаш реколвай. Нямам колби, бе, виж, бе. Майко, Gangplank, стъжник из живот. И Карин се опитва да влея, след така покрай мене. Ако речеш, ако влизат, да фокснеме Gangplank, много демидж бие. Пускам му една първа. Супер! Това не можах. Както виждаме, фрапса ми е на 30 ППС, това е много хубаво. Не! Фак! За какво го направи? Бегай, че дойде Gangplank. Сериозно ли бе мен? От кулата ще умра, що е много зле. Не, бегай. Мали много съм смотна бе, дева, купих си грешни айтеми. Сега. Ще вземат Dorn Shield. Да се равняваме по сили, така ще трябва да ти танкам на мъкът. Какво се страхуваш от това, бе? Аз така ще взема, ще го пребирам. Мен се тилтят от кула. Представяш колко трябва да е му това? Ти на АП ли ще го играеш? Ама ти... Да, на хибрид ще го играм, не... На АП някакво такова ще го играм. Хибрид е хубаво. Направи глава и после направи накрая... Бегай! Рами! Не, май, не му скачай. Не мога да те спасявам. Не съм искал. Бегай ти. Бегай! Рами, не мога. Бом спасим. Бол време на Хекарин после ноя. Пуски си втора. При първа възможност. Поне ти да се нахелваш. Аре, аз влазвам. Не, чакай. Добре, да влезе нещо за тебе, защото... Ти къде изчезнаха, бе? Гледай ми да не долу. Айде да се изгаси. Тук чувам как замахва с сабия той. Ама ти имаш една идея. Оня Рикона, пускай втора! Втора. И му рипам на кула, чули? Сигурен ли си? Аре! Чакай, мина и ти свършка. Не, мани, няма му рипам, мани. Аре, Хелва се, иначе... Абе, ти трябва да се нахелваш, това най-важното за сега. Да, ма... Ще как мога го фанем гъпът, защото не мога ги видим кога е двамата. Давай! Стъна го! Гъпът, не мога. Няма да умре този панар. Ара влеме на кола. Не, чак. Те го телно. То ме знае. Браво! Умираш. Трябваше поне да го убием. Тено. Сега се пробвам да убиям... Ти хубаво се проя, ама ще го убиеш. Не мога да го убием това... Ще можеш, ама трябва ти 6 лева. Ганг джипът е сигурен 6 лева, не, джипът е едно. О, на тия халито им било левнало. Не знам. Но искам да виям... Ей! Гледам, че прекъснах, който трябваше за малко.
Така, виждаме, виждаме, че мастъровете вече са на 6 милиона. Браво, бе, моли, забрахме да кажем СС. Някой единствен пъти. Той умре. Прави Тристана, вече ще го прибият. Чакай, сега не мора. Дева. Да знаеш, че той идва насам. Няма го убима. Не знам като те го те. Аре, ти му мини отпред на отзад. Мини отгоре! Аз имам стън. Акали! Акалито! Дева! Така ми пребал. Ще да на топ. Раня, имам 2084 пари. Бегай. Вот. Той има ли хел, бе? А хел не ме, бе. Хел, бе. Отзад или? Ево отзад, ама имаш ултимейт. Хубаво имаш ултимейт. Да влязам ли? Ако имаш ултимейт, влези на гъпото. Аре, давай. Ей! Много гадно стюнахме тая. Ще го биеш ли? Браво, бе, дай! Майко! Скочи, Аре, бе! ти само би го. Няма го бие. Скок! Скочи, бе! Скок! Абе, какво правим, бе? Абе, какво направи, бе? Не знам, лъгна ви нещо. Майко. Нещо наистина беше ми лъгнало. Мен, момче. Не. Много съжалявам. Нещо ми лъгна. Не, сигурно вас не ви показвам. Просто... И Тристана няма да ви коне. Боже! Но също сега предполагам повечето вез, като гледат това направо, какъв е този му, той Ай, гледа ли какво става. то вегър, колко ли бия. Еме бот да пушваме, бе. То няма никакви руни. А скин има, представяш ли се? 1, 4, 16 миньони, аз съм пък 11 миньони. Погледнете само Гарен какво си е направил. Боже, гледай го това, бе, Алистър! Вие, репорти моля те, Алистър. Ама погледни Гарен какво си е правил, някакъв нуб тим сме паднали, той си прави битко. Но той тръгнал да прави това, шапката. Браво, бе! Ще успееш да ги държиш сам, аз ще бутам колата. Аз тук не съм машина, бе. Ултимейт имаш ли? Ако имаш ултимейт, не мина си машина. Аз ще бутам търка. Най-скъсълни оттам се садва. Не, обърках тук. Ултимейт и бегай. Не бой се, аз тук ще пробвам да бутам колата по много начин. Маре, бе, та няма да убия Калито. Добре. Значи... Така, чакаме там да ни слезе топ. Добре, майко Гарен се реконали. Какво прави това, бе, аре бийте Гарен, бе, он си реконе, бе. Ако тъча целе грешно. Тристана, много си зле Тристана. Само парите си изарчила за скъп. Не, мама. Не знам какво не е. Сега се минавам това е прекъсна. Сега ще как се види, ще бутаме колата. Аз ще я танкна. Тристаната защо го бие? Тристаната го бие, това е хубаво. Аз взимам асист, питам. Това не е истинско. Истинският той е за който демидж. Разбираш ли?
О, оставили са ни мама доста такъв подарък само. Аз не мога да го бия само, ако умра вече. Нямам никаква мана. Не ще добия малко атак. Ни 20 ден. Това не ми харесва въобще. Айде, един хит, браво, бе. Добре, преди бана бълфа на ауто атак. Слушам да не видим. Убивате го! Браво, бе! Се отдалнаха ли? Не се. Ей, ние се паднахме с много тъп. Много тъп отбор се паднахме. Харате, бе! Майко, убиха са. Боже! Само умира ти! Не мога просто. Да гледай го Алистър, а нека му каже асистенция. Докато аз се опитам да взема кил. Браво, бе, Алистър. Абе, лей, Каримчо. Не може да правиш такива цигански работи, защото не това. Абара, бе! Ела към мене! А, не, ти това ще прекинем. Браво, бе! Трябва ми се каже някакъв хелп просто. Може, имаш ултимейт? Браво, бе! А, не, бегай! Леле, джъпа, откъде излезна това медева? Гледам къде ще прекъсна. Боже, то откъде се взе, бе? Да, виждаме, че мастера се садва, че умре. 6-4-6, пък не, след това е втора игра сигурно с Ирелия. Аз съм 5-3. Ти си мастер Рима, това просто са. Даже имаш Рима, аз съм 5-3, защото съм мастер Ри. Дейга разбирам името. Ако влеме въобще от тимфайт, трябва фокус на мен на Кали, гледай. Я гледай Кали какво прави. Гледай какво направи. Тия без мене никъде не... Арате, бе! Аре! Знам, че ще убиеш. Аз това се го бием на атак, бе. Почва и това, почва. Ето го, знаеш. Няма смисъл. Бутаме кулата поне. Там. А, майко! Найс. Бутаме кулата, бе. Рано. Знаеш си, че е тук. Бе! Сега. Тристаната си видна благодарение на мене, Вейгар сада за късата. Всичко е наред. Надявам се тази игра сме виктори. Както виждате, фарма ми е по-търбичен и от стата на Вейгар. Сега, брат, почваме с 3 минути форс. Навярно. Да, 20 минути сме и все още те не са ни бутнали нито една кола. Значи, представете какви не мога да са само. Нека да повърнем днес. Къде отиваш, бе, Монина? Това почне с демидж ми пращаш. Майко, то не моли на биг демидж. Слони го де, то си... Бе, аз къде минавам, бе? Хубав прек път си направих. Ела! Надявам
всички да сте видели как ми лагна просто много мега брутално. Убий го! О, добре, че го убих. Браво е! Просто не, наистина ми лагна този път. Шико се салва. Чакай малко да го поедоса. Алистър, виж кой бия. Сериозно? Съпорт бие танк. Надявам всички да сте го видяли това. Това Алистър май и танк. Не, съпорт. А, леле, сега загази нашето момченце. Сега ще си го бия сам. Или пък няма. Сериозно ли бе? То дабл кил ли? Да отида горе, трябва да помогна някакси на Алистър. Хил. Ще успееш ли да го намериш? Не вярвам. Тук няма да лежиш. Тук не влизай, вижте тук някъде. Нямам. Тук слуши такова от уния чочка. Почвам по Катарина, браво. Няма, ще да ти го ставим, а няма да... Не значение. Да остида за кулата поне. Аз ще ви танк на кулата. Ще танк на вина. За тебе не, ще трябва танк на. Браво, бе! Абе! Абе, все едно, бе, убийте я. Браво, бе! Че това ми харесва. Да, бе, но тази има всичко. Керия все пак, ви. Да, бе. Но аз съм Кери. Ти си апа, ти си хибрид, не си Кери. Ти си чист хибрид. Какви новата е ние. Абе, оставете малко мия с 28 ми. Арпа. Искам ултимейт, чули. Пускай го. Давай, бе. О, да, бе. То откъде дойде, бе? То, тия какво правят, бе? Не знам, а Вейгър е бати трола мен. Шокото ми взе бъф. Аз сега си правя един Trinity Forcing като бос. Да. Така. Извинявай, че да малко прекъснах, отидох просто до тоалетата. Така. Боже, та колко пия, бе? Много пия. Не, оставете го. Бутнете тази кола. Така. Добре. Както виждате, моят стат е 10-6, 15-28. Ако искате да играете и ви харесва, може да се посъветвате от биодът, който съм. Надявам се този видео да ви е харесал. Чао!